Здравейте! На днешния 23 януари през 1958 година в София на 56 годишна възраст умира художникът Илия Бешков. Забележителен творец в областта на карикатурата и илюстрацията, той защитава идеите си не само на платното, но и в редица теоретични трудове по страниците на печата от междувоенния период. Той е брат на Иван Бешков, който е бил министър на земеделието и държавните имоти в правителство от времето преди 1944 година. Заради това Иван Бешков е екзекутиран от Комунистическия народен съд. Въпреки тази свързаност, Илия Бешков има успешна кариера на преподавател в Националната художествена академия дори след 9-септемврийския преврат, като от 1953 година до смъртта си завежда катедрата по графика. През 1955 година дори получава званието народен художник, награждаване с орден 9 септември, както и става носител на Димитровската награда за 1950 година. Аз съм Александър Христов от театрално дружество Конфликт. Бъдете здрави, ходете на театър и се вълнувайте от изкуство. До нови срещи!